Хакери от групата Shadow Brokers са пуснали в интернет и втори вирус, откраднат от американските спецслужби, който може да бъде използван за атаки срещу компютри, използващи операционната система Windows на Microsoft. Инструментът за хакерски операции, разработен от Агенцията за национална сигурност на Съединените щати и наречен Estiem Audit, е бил променен и сега може да се използва за престъпни цели, пише вестник Financial Times, като се позовава на анализатори по киберсигурност. Тайното кибероръжие е било пуснато в така наречения Dark Web – тъмен сегмент на глобалната мрежа, недостъпен за обикновените търсачки. След като вирусът Лона Край атакувал на 12 май компютри по целия свят, показал голяма ефективност. Точно както и в случая си търнал Бул, Програмата, която е в основата на лона Край, е Steam Audit, се възползва от уязвимостта на старите версии на операционната система Windows до такава степен, че намиращите се в мрежата компютри да си взаимодействат, пише още в материала в британското издание.